това куче не можеше да ходи. Ага. А сега вече ходи. Добро куче, добро куче, добро куче, добро куче. Това е послушно. А? Послушно? Послушен ли си? Послушен ли си? Хектор! Хектор! Той не вижда. Ага. Хектор! Ела, ела, моето момче, ела. Хектор! Хектор! Ела, моето момче. Ей, добро куче. Не. Сега си му интересен. Защото бях и при едно куче. Хектор! Хектор! Какво? Какво бе? Какво, моето момче? Кой е? Кой е? Хектор! Хектор! Здравей, моето момче. Здравей, здравей, здравей. Браво, момчето, браво. Голямо ти. Защото аз винаги като съм сама и не мога да го снимам. Нали снимам, ама отблизо. Да. Не лечи как играеш човек. Хектор! Айде, ела. Ела тук. Ела да се борим. Ела да се борим. Да се борим с теб. Ела. Хоп. Хоп. Ей. Хектор. Хектор. Ей. Хоп. Браво. Пъш пред теб. Ей. А сега му е интересно, той не е излизал от там. Ей, Хектор! Здравей. Е така като застане и може да стои не знам колко. Да спива. Да. Ей. Обичаме се с тебе, нали? Нищо, че се опита един път да ме изядеш. Той май е бил слаб преди това, като му гледам кожата. Той е бил просто кожа и кости. Той не можеше да стои прав. Те го изхвърлиха на една лопата, просто го изнесоха и така и го изхвърлиха. Един човек го е видял и ми се обади, вика тук нещо става. Тук нещо става, нещо става. Сега поне е направил форма. Да. Оле, колко си мръсен и как вониш. Няма такава воня, нали? Няма такава воня. Ей, как се обичаме с теб. Ай, стига толкова. Пак натискаш червено.